Значи опитът се състои в това, че в пълна чаша вода се поставя кружка и след като сложиш в микроволна, кружката свети. Вземем да изгасим лампата? Да изгася ли? Да изгася ли, бе? Да, не дай така да мърдаш. Я. Оп, светна. Чай се приближа. Добре, приближи се ти. Ма много малко свети. Добре, с нощи как светиш супер много, човек. Да, не мога да разбера. Ако намаля? Ако намалиш, ще свети по-малко. Я дай на първото, дето ще да изгори кръжката с Ако нощи. светнеш, ще се вижда ли по-малко? Чакай малко. Не се вижда и без това. Между другото, първото е като фурна. Като фурна? Да. И не свети повече. Я на размазяване. Постоянно се свети едно и също. Добре, чай. Вижда ли се, че ще се свети? Да го правиш? От интернет. Тя мога така се свети супер много време, между другото. Чай, ще става долу. Вкарвам го. Я се покръщат. И водичката ври обаче ли? Кефти ли се сега? Готви ти е, Донче? Да. Отидат се изпълняват с ниските нива, да ще го качваш в интернет. Това ще не работи сега. Ай, какво станаш, ти е ба майко? Да сега свети повече. Какво направиш? Ми ври водата и зарибява да свети повече. Тя верно при водата, стига бе, ще върна самата кружка.